Здравейте на всички, в този клип ще теглим победителят от томболата за League of Legends акаунтът. Общо бях записали 47 човека. Били влязо в random.org. Да. И в момента ще генерираме печелившият. Номер 16. Теглим Едно, от като две, надолу е първият човек, нали? 1, Нека 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Кристиян Михов. Християн Михов, да. Честито на печелившият, след клипа ние ще се свържем с него и ще му дадем данните на акаунта и ще му обясним всичко подробно. Да му пише ли направо съобщение? Да, но след клипа, не да е сега. Да, И благодаря, че се записах на всички, които се записахте. В бъдеще ще има още giveaway. Честито на Кристиян Михов. Това, Християн, както и да е. Благодаря, че се записахте. Жалко, че не всички могат да спечелят такъв акаунт. Не, че акаунт е много хубав, но както и да е. В бъдеще ще очаквате Hearthstone клипове. Също така аз мога да правя влогове, защото нали живея в Роттердам, това не е в България. Ще е малко така по-интересно. Ако искате да гледате още от нашите клипове, ще сме благодарни, ако се сабскрайбнете, може би да лайкнете клипа и едно коментар, че няма да е лошо. Аз бях Буси. Аз Марти. Довиждане! Чао.